2016 година. Искам да ви попитам, ти, Ярдал, искаш ли да изживееш съзнателния си живот с тая прекрасна дама до теб? Да! А ти, Олджай, искаш ли да прекараш целия си живот с този прекрасен мъж до теб? Да! Тази нощ ще пия до зори, с приятели куклички. Не ми пука за нищо на света, писна ми от любовта, тя е истинска лъжа. Писна ми от нямане и да има все едно ми е. Няма повече да вярвам аз и за всичките да страдам аз. Ще живея както си знам, майко, татко, майко, татко. Няма повече да вярвам аз и за всичките да страдам аз. Ще живея както си знам, майко, татко, майко, татко. За майката, за бащата специално. Хайде, майко! Хайде сега всички! Тази нощ ще пия до зори, с приятели куклички. За нищо на света, писна ми от любовта, тя е истинска лъжа. Писна ми от нямане и да има все едно ми е. Няма повече да вярвам аз и за всичките да страдам аз. Ще живея както си знам, майко, татко, майко, татко. Няма повече да вярвам аз и за всичките да страдам аз. Ще живея както си знам, майко, татко, майко, татко. Ден баба, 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 ден баба. Айде, айде, най-щастливи и най-щастливи и най-богати. Айде, айде, майко, айде, айде, татко, най-щастливи и най-богати. Sonra başarılı damatısını yapmaz.